Здравейте, аз съм Маги и отново се завърнах в Мюнхен. Даже успях и да се разболея, и в процеса на разболяването си и да се накъдря. Най-накрая, след толкова много време, аз реших да си пусна камерата и да ви направя видео. Знам, че много съм се забавила, но сега ще ви разкажа защо това се случва по този начин и защо приличам на овца. Завърнах се в Мюнхен преди 2 седмици. Което значи, че можеше реално, теоретично, да започна да снимам още тогава. Но, аз се върнах и на други ден започнах работа. Работя най-жестокото нещо, което можете да си представите. Wait for it. Social Media Manager, Blogger and Vlogger Relations. Та-та-там! Да, успях да заработя това, което най-много съм искала цял живот. А именно да работя с Facebook и с YouTube. Не можете да си представите какво означава да ходиш всеки ден на работа и да си толкова нахъсан за абсолютно всяка минута от твой работен ден. Това, което правя, изготвих една таблица от 203 до момента. Немски, австрийски и швейцарски влогъри. Браво, браво, много на време се обаждате всички. Нанасям в една табличка да им правя пълен ресърч, кой какво се занимава, от кога е в YouTube, колко видео е направил, бла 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 бла, за да видя кои от тях са подходящи за промотиране на новия продукт, с който се занимава фирмата. Съответно, полароидни снимки, сещате ли се тези старичките, дето голем фотоапарат, штрак, пишеш, излиза снимката, така. Такъв тип снимка можете вече да ни изпратите на нашата фирма, вашите Instagram снимки или Facebook снимки или whatever снимки и ние да ви ги пратим на полароидни. Готино, хипстърска идея, бла. Та именно това нещо работя на пълен работен ден и ето защо моята коса изглежда по този начин. Защото изглеждайки всички тези клипове на всички тези 203 души, нямаше как да не попадна на бюти влогърка от Австрия, която да обясни как да си направите такива малки буклички с молив и преса за коса. И през това, че съм болна, седа вкъщи от 2 дена, си казах, трябва да пробвам. Това беше най-абсурдното нещо, което видях. Много обогатяващо. Те немци много добре се справят. Толкова много, много голямо разнообразие. Има какво да се научи от немецо. Тези, които са гледали предния ми клип, най-вероятно знаят, че през миналия месец бях за 2 седмици в Филипините. Където... това не може да се обясни. На Филипините се случиха много, много, много неща. Единственото, което ще кажа е, че се върнах нов човек. По принцип, когато човек отива в нова държава, най-често очаква там да се сблъска с културен шок. Тоест, да отидеш в нова държава, да си, о, уау, ужас, не, прибирам се вкъщи, да се прибереш да си е добре вкъщи. Така, обаче при мен се случи обратното нещо. Отидох там, попаднах в една крайно балансирана, енергизирана, енергетична и не знам каква още среда. И ми стана толкова добре, че не исках да се връщам в нормалния свят. Та сега завръщането ми тук, отново, покрай тези хора, цивилизация и така нататък е доста стресиращо. Това е причината, все още не съм седнала да правя както трябва видеа, защото съм в една фаза, която някакси ме кара да си седя мирно, спокойно, безропотно, да си медитирам, да се концентрирам върху себе си и въобще да не се занимавам с никакви експресивни дейности. Та това е причината да не съм качвала видеа все още, но това не означава, че съм спряла. Просто малко по малко преминавам отново в нормалния свят. Но вечер, като се прибера след работа, най-често сядам да медитирам и след това веднага заспивам. А ако не се прибера да медитирам директно, отивам на iSec, така. Тези, които от вас са видяли снимката в Facebook с моите iSec колеги от маркетинг отдел на iSec, сигурно се чудят какво за бога това iSec. iSec е международна студентска организация, която се занимава с exchange на хора до 30 годишна възраст. Тоест, можеш с iSec да отидеш примерно в Камбоджа за 6 седмици да обучаваш дечица да ги учиш на английски език. Или да отидеш примерно в Перу да работиш в неправителствена организация и iSec ти осигурява всички тези неща. Единственото, което правиш, е да платиш ти сам своя билет за самолет. Оттам татък iSec ти поема абсолютно всичко. Има една малка такса, която също се доплаща. Оттам iSec ти организира къде ще спиш, как ще ти протече всичко там, времето. Имаш човек, който отговаря за теб на място. Всичко е прекрасно организирано. Та аз съм в маркетинг отдела. Естествено се занимавам с Facebook. Facebook планинг, видеята и така нататък за мюнхенския
комитет, така се нарича комитет, да. Айски, между другото, има навсякъде, има и в България. Може да се поинтересувате, а аз лично ви съветвам, който има желание да се занимава с Айсек, много е добре това нещо да се направи. Много качества развива персонални, личностни. А който иска да пътува, също може да се обърне към Айсек, защото имат страшно много варианти. По цял свят можете да отидете да пътувате, да занимавате с каквото си искате, благотворително. И те поемат голяма част от разходите ви, което е супер. Тъй, че през деня работя, вечерта се занимавам с Айсек, ако не се занимавам с Айсек, се прибирам, медитирам и заспивам. И така ми протичат дните. Видеа ще има. Имам да монтирам около 10 интервюта, ако не се лъжа, за Мия Санфия, но и това ще се случи. Отделно имам страшно много идеи за Маги Сан. Така че това е апдейта за сега. Не съм решила да спирам да снимам. Напротив, ще продължавам въпроса само да намеря правилното време. Имам доста креативни, интересни идеи, които предстоя да осъществя с YouTube. Но мога само да ви кажа, че се налага да имате търпение и да проявите разбиране с моята интровертност, която съм в момента. Пожелавам ви да се усмихвате по-често, да сте благодарни за това, което имате, да сте щастливи и ще се видим в най-скоро време. Чао! Да, всичките пазите до другия скоро!